Здравейте, потребители на YouTube, ние сме Blizzard Craft и днес ще снимаме SkyGrid, така се казваше, нали? Да. Така, нека почнем да оцеляваме. Така, там има диня. Много ми лагва. На мен не. Имам дърт. Аз съм излъчен към една дърва. Така. Аз умирам. Да, ти. Тук много ще се умира, да знаеш. Знам, айде да си направим тук едно холмче на бързичко. Така. Така, взех вълна. Добре. Леч. Умрях плавно. Така, ще читна малко. Не, без да чекам. Не, с хак ще читна. За да си ида до къщичката и да си сетна холма там. Така на хол. Готово, ето ми е къщичката. Ето ми е къщичката. Къде? Тук. Така. Така, дърво. Оп. Омага. Аз взех малко дърво и направих вече един шест. Сетнете си холм. Ето, вижте, ето тук ще ви телепортирам за малко. Не. Тук на стъклото има чест за всички и вътре има само едно дървото. Не взимайте дървото. Взех честа. Нещата ми. Ето, ще си ида на холма. Сетнете си холма тук. Къде? Тук къде съм аз. Не се бийте. Не, аз спам. Ох, кой ма щупи това? Омага, някой щупи това под мен. Бъгна ми се, далха. Айте ми. Пъло. Мъди забле. Киц. Ох, как се пише? Плагин дизейбъл. Много бързи. Аз събирам дърво. Вълна. Аз съм при Редстоун. Да. Аз съм голем. Взех пъмкин. Имам доста дърво вече. Аз имам пъмкин. Ще оставя неща в честа. Умрях. Дай ми вълната, па. Не ми те. Ето нашето малко холмче. То ще стане по-голям. Имаме даже и тиква. Правя крафтинг. Много. Ще направя пръчки и следващата мисия ни е... Така, имаме 4 пръчки и едно спрукли дърво. SkyGrid е едно от най-трудните оцелявания. Аз намерих. Идвам да оставя неща в честа. Намерих се. Оставих неща в честа. Аз оставих 3 книги. Като се загледате в SkyGrid е много гадно. Дупките между SkyGrid. Паднах и... Взех спаунър на прилепи, 57 дърво и кофа с мляко и дърво. Кофичка с млеко? Да. Аз тук ще изкопах един кол.
Имаме доста дърво вече. Имаме 57. Имаме и спаунър на прилеп. Че иска да го да намери честник. Да. Те тук има ли честове да се намери? Да, имаме спаунър на прилеп. Той няма Аз да помня. намерих ямки. Да, как ще го изкопаеш, няма? Ясно. С мерак. Имам sugar canes. И аз виждам ги. Опа! Имам и лилипад. Без да искам развалих това скайблока, скайрада. Като щупих лилипада, потече вода. Вече имаме и чекпоинт дори. Ето тук имаме чекпоинт, може да се хващате за него. Да... Чекпоинт... Ще си взема. Чекпоинт... Честите са редко срещани. Имам едно стол. Има ли някой кирка? Аз... Така, защото намерих айрон. Дървина обаче аз имам и едно кабел стол, така че няма откъде да стигне. Така, тук имам кол, телепортирай си го вземи. Аз имам вече 2 кола. Как се пише? Хило. Айде, чакай, не мърдай. Вземи го. Тук, после се... Вземи камък, има по тебе, много камъни има, подред. Още един чекпоинт. Така, ще те телепортирам, не мърдай. Не мърдай, ще те телепортирам. Камък, Тук ще да взема дърво. камък има. Тук има лапис лазули. Да. Има дърво. Що го щупи? Ами имаше дърво под себе. Да, аз тък му скачах. Така звънат ми фенове. Ало, снимаме клип. Имаме едно дърт вече. Я дай чайка. Ето. Така явно още един ще се включи към нас. Не, паднах! Умрях. Мен ми ладно, защото някой влезе. Какво се правя? Скай... Еди, какво си? Готово, опнат ли си? Да. Така, сега трябва да оцелеем. Там ни е къщата с... Напротив, ето. Това ни е холма. И трябва да съберем материали. Застеляйте ми се, които... Опа, паднах в лавата! Взех 3 кола и го изгубих веднага. Мох. Нямаме кове. Игнане, Да. може ли да ти вземеш плагина за Kids? Сега ще намеря. Които са Kids? Не, fell out of the world. Опа. Ще ga хвърля плаш в водата да према. Не научи. Много силно. И мисля това да е първи епизод от нашия Sky Grid. И ние бяхме Blizzard Craft. Чао от нас!